Какво е усещането по време на процедурата? Има ли болка? Много са важни терапевтите, които работят, и апаратите, с които се работи. Когато в апарата има системата Crystal Freeze, т.е. имаме охлаждане, защото импулсите влизат с сериозна енергия и ако нямаме това охлаждане, наистина би бил дискомфорт самата процедура. Но чрез системата Crystal Freeze усещането е, първо нанасяйки самия гел, така леко охлаждане на кожата, след което първоначално клиентите усещат хладнина от самия апликатор и с така натрупването на импулсите и енергията започва загряване на самата зона, по-скоро като поскубване би могло да се усеща, като подръпване, леко парене. Няма клиент, който не си е така останал доволен и нормално преминал през самата процедура от лазерна епилация.